Здравейте! Чудя се дали да давам ваучери за храна на служителите си. Изглежда ми малко сложно. Напротив, след подписване на договора, поръчката на ваучери е много лесна. Всичко се случва в нашия профил в платформата Edenred Plus. Като наш представител може да ви съдейства при всяка стъпка. А настройките за вашата първа поръчка се запазват автоматично и могат да се използват отново. Добре, ако искам да променя, като например да увелича сумата, която давам на служителите си през следващите месеци. Няма проблеми. Всеки месец може да променяте сумата, която предоставяте на служителите си. Ако имам нови служители или такива, които са напуснали, знаете, че и това е неизбежно. Това също сме го предвидили. За всеки служител е възможно да промените информацията му или да го премахнете от списъка в платформата. След като направя поръчката, кога мога да очаквам ваучерите да са заредени? След като я платите, в рамките на 5 работни дни. То наистина звучи много лесно. Това е идеята. Ще се радваме да станете наш клиент. Благодаря. Може ли да ми изпратите оферта? Разбира се, веднага ще я изготвим.